София ТВ и предаването Артист. Нашият екип се намира в приятна арт атмосфера, която е много подходяща за гостът, който ще ви представя. Това е Лилия Илиева. Тя е българска джаз певица, завърнала се преди година и половина от Холандия и сега ще ни разкаже повече за джаза, за сцената и за себе си. Здравей! Здравей! Много ни харесва място, на което ни доведе, за да проведем това интервю. Разбрах, че и тук дори пееш. Това е едно място, което се посещава често от българските джаз музиканти, понеже толкова артистично, изложбите, които се случват тук, самата обстановка е много предразполагаща и уютна. И мисля, че всички музиканти така се наслаждават, като свирят тук, защото всички тези неща се допълват, да. Да ни разкажеш повече как започна да занимаваш с музика, от кога? Значи пея от 3 годишна възраст. Не е било съзнателно, нали, когато съм започнала да го правя. Бях заведена от моята баба в една детска вокална група и до 12 годишна възраст вече бяхме на всичките възможни сцени и зали с различни музиканти, поп-рок музиканти, естрадни певци. И да, детството ми общо взето беше изпълнено с концерти, без аз наистина да съм направила нещо специално за това. Но по-късно в тинейджерските си години така пеех други стилове музика, с джаз почнах да се занимавам по-късно, 2006 година около. Когато започнах сама да се опитвам да вляза малко по-надълбоко в тази музика, беше ми много интересно да я пея. Не знаех как точно да се случи това. И затова кандидатствах и за Холандия 2009 година, за да мога да се потопя по-надълбоко в цялото това нещо, да разбера как работи и да се срещна с всички тези чудесни музиканти, които имах възможността да чуя и да видя там. И да, това е главната причина да се върна тук, за да мога да се опитам да предам малко от това, което съм научила и на някой, който може би има нуждата от това тук. Добре, джаза е много специфичен жанр. А хората, които го изпълняват, и те ли са много специфични или не? Ами аз не мога да кажа, че съм много специфичен човек. Със сигурност не съм много труден човек за комуникация. Специфично от гледна точка на това, че може би хората, които се занимават с тази музика, имат по-особена емоционалност, т.е. на по-дълбоко ниво, вероятно. Въпреки, че като хора на изкуството, каквито и да са, дали ще са музиканти или артисти или художници, хората на културата по принцип са хора с по-емоционална душевност. Така че не се считам за толкова специфичен човек, но никто. Просто установих, че това е музика, която наистина ми приляга. Това е много хубаво, че си открила нещо, което наистина ти приляга. Надявам се да е така. Добре, такива интересни участия някъде в България, предполагам, че в момента имаш много в чужбина. Ами, покрай ученето ми в Холандия имахме участие там. Бях поканена в два биг бенда, които реализираха участие в Германия. Разбира се, в чужда страна най-хубавото нещо е, че имаш възможността да се запознаеш с много други хора и те от различни националности. Всеки един от тях допринася по собствен начин към музиката, защото много е важно това, че човек от дадена държава носи конкретния менталитет на тая държава, на тази националност. Това нещо после се пренася абсолютно задължително в музиката. И възможността да видиш толкова различни хора, да се запознаеш с тях, да бъдеш в това обкръжение е много плодородна. И да, свирила съм навън. Последната година от обучението си заминах за Барселона.
където също имах така участие. Не прекалено много, защото бях там за 4 месеца само, но обожавам този град. Това е един от любимите ми градове. Хората са невероятно спокойни, слънчеви и предразположени към хубавото. Чисто натурално просто. Те търсят хубавото. В България, за щастие, вече имах възможността да свиря с почти всички от нашите джаз музиканти. За жалост не ни е голяма джаз сцената в България. Но пък от друга страна това е хубаво, защото всички са близки едни с друг. Така, по-значими концерти. Не знам точно как да отговоря на това. Свирихме и с повечето от фестивалите миналото лято в Стара Загора. Тук в София имаме често участие, тук в Чайната, да, в Студио 5. Е така, въртим се. Те, за жалост, не са толкова много местата, където може да се свири тази музика, но мисля, че... А като цяло публиката една и съща ли, има ли така млади хора, които харесват джаз музиката? Има млади хора, които харесват джаз музиката. Това е обещаващо. Не са толкова много все още. Изобщо кръга от хора, които са почитатели на тази музика, разбираемо, не е много голям. Но има хора, които ни следят, има хора, които са винаги на нашите участия. И аз лично съм много щастлива, когато видя тези хора, че са дошли специално за музиката и независимо каква е бройката, не сме като рок-звездите, нали? Няма да съберем един стадион с почитатели, но... Количеството сметна. Абсолютно. Качеството сметна на количеството, да. Точно така, да. В момента какви са проектите, с които се занимаваш? В момента най-основният проект, с който се занимавам, се казва Лили Лиева и The Minimum Quartet. Това е Minimum Quartet. Това са един квартет от музиканти, които трима от тях са завършили същото училище, което и аз в Грьонинген в Холандия, само че сме различни поколения музиканти. Димитър Льолев на саксофон, Александър Огозаров е на китарата, с него заедно заминахме за Холандия, заедно се върнахме. Борис Таслев е на бас и Борислав Петров също завършил същото училище на барабаните. Имахме възможността да запишем проекта си това лято и се надявам да можем да го издадем следващата година, ако всичко върви по план. Другия от проектите ми е нещо, което все още не съм показала на публиката, но нещо, което искам да се случи скоро. Това са мои композиции. Все още е в процес на обмислене как точно да станат нещата и не съм почнала да работя върху него. Но да, паралелно с това се случват всякакви други неща, по-малки, по-големи формати. Последното свиря с Антони Дончев често в дуо. Последният концерт, който направихме, беше с Ангел Заберски в Студио 5 миналата седмица. Аз съм голям фен на разнообразието и се чувствам добре, когато имам възможността да свиря с различни хора. Точно поради същата тази причина, за която говорихме малко по-рано. Възможността да почерпиш малко от всеки един от тях. Тяхната емоционалност, техния принос към музиката. Това нещо се предава. И аз съм щастлива, когато мога да го взема. Да. И да се науча от него. Абсолютно така. Бъдещите проекти, освен този, за който ни сподели преди малко, за който не каза много, но... Кой? Този проект, Минимум квартет. Следващия е с моята композиция. Ми не казах много, защото той все още не е напълно завършен като план. Да. Но това трябва да се доизясни в главата ми първо. Освен него, нещо, някоя мечта, която искаш да сбъднеш на сцената, нещо свързано с музиката. Значи това е един въпрос, който винаги ми е било трудно да си отговоря и на себе си, защото мечтата ми винаги е била да се занимавам с това, с което се занимавам. Тоест,
всеки един музикант, всеки един артист би искал да има успешна кариера. Това е нещо, което е абсолютно нормално. Аз съм от хората, които се задоволявам с не много. И съм просто щастлива, че имам възможността да живея от това, което правя и това, което обичам. Не го възприемам като работа. За мен това е начин на живот. Аз никога не съм си представяла, че мога да правя нещо друго. Не мисля, че мога да правя нещо друго изобщо. И мечтата ми я смятам за осъществена. И от тук нататък просто всичко, което би било да... Което бих могла да надградя над това, би било добре дошло. Няколко пъти каза думата щастлива и искам да те попитам какво те кара да се чувстваш щастлива, освен музиката? Ами, музиката по такъв начин се наместила в живота ми, че е обхванала абсолютно всичко. Всичко, което правя, е свързано с музиката. Всичко, което хората, с които се виждам, по един или друг начин са от това обкръжение. Други неща, които ме правят щастлива, са малките неща в живота. Здравето на близките, естествено на семейството. Аз съм човек домошар, много обичам да съм си вкъщи, обичам уюта, обичам малката чаша кафе в уютна обстановка. Слънчевите дни. Изобщо този тип малки неща ме правят щастлива. Не ми трябва много, за да се почувствам щастлива. И успявам да обръщам внимание на дребните детайли, които са насякъде около нас в ежедневието. Да ни кажеш къде и кога може да се чуем и да те видим скоро? Ами скоро на 23 октомври тук, в чайната, ще свирим с минимум квартета, за който споменах по-рано, нашата програма. Рядко имаме възможността така да се събираме всички, защото някои от членовете на групата пътуват в чужбина често. Връщат се 5 човека като цяло в малко музикантско общество, са доста ангажирани, така че много ще бъда щастлива, ако всички проявят интереси и дойдат да чуят програмата. Ще бъдем тук. В 8 часа ще започне концерта. Чайната на улица Бенковски. Добре, ще намерим. Много благодаря за това, че ни сподели интересни неща от живота си. И аз благодаря за всичко. За джаза. Ако искаш, може да пожелаеш нещо и на нашите зрители. Ами, пожелавам на зрителите, на предаването и изобщо да продължават да вярват в изкуството, да ценят изкуството ни, да бъдат част от него по един или друг начин, защото това е нещо, което изчезва в България, за жалост. И ние, не само музикантите, но хората на културата и на изкуството, имаме нужда от тази подкрепа, която е съществена, за да продължи продължи да ги има тези неща, театрите, концертите. За жалост, концертите в момента, концертните зали и клубове са много далече от изпълнени, препълнени, което говори за това, че българина като цяло е изтормозен от начина, по който живеем, от много други неща, естествено, но ако отделяме малко време за културни събития, мисля, че ще си помогнем от една страна да премахнем част от този стрес, който се е надградил и се надгражда. Да. Просто това е. Ходете на културни мероприятия. Благодаря за пожеланието и благодаря за участието в предаването. И аз благодаря. Мерси. So hush, little darling, don't you cry. Това беше поредният епизод на предаването Артист.
Ако искате да чуете джаз от световна величина, заповядайте на 23 октомври в чайната от 8 вечерта. И очаквайте още интересни артисти, с които ще ви срещнем в следващите епизоди. Останете с програмата на HD Sofia TV.